Слънчев бряг. Заповядайте, когато пожелаете. Назад, назад! Не дай! Назад, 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 няма от кош. Слънчев бряг! Слънчев бряг, Слънчев бряг! Не се вижда да видиш каква мъгла от дъша. Гледай, то вали и не спира. Ситен дъжд, не е баш мъглан, но няма покрайлом. Слънчев бряг. Руши! Слънчев бряг, пак повтарям. Оп, изведнъж случайно и пожарната идва. Да видим какво ще направи пожарната. Дали ще мине. Дайте, момчета, вие сте. Съни бич, точно така. Съни бич, Съни бич. Не, въобще да не идва. Да, може би за началото на пожарната. Края на пожарната и приключва. Повече нататък не мога такова. Не, да не опитваш, ще угасне, не мога ги изкараме. Да не е посмяла. Да събува по къси гащи да идва боса. Няма никой не идва, въобще няма хора. То и ясно това нещо. Да, ето децата се забавлява на училище, и чисто мокри са и така. Успех на скъпото. Слънчака. На
най-скъпото... Слънчев бряг. Той е падал на живо, не знам да не мога да танеш. Не знам колко време. Аз половин час съм на живо. Да. В TikTok-а съм. Какво учиш? Те децата се прибират и Среща тротуара е залятите, колко е висок. Гледай. Това не е град, това е курорт. Нали е 2 сантиметра? Да, в България. Слънчев бряг. Не е в Бургас това, пак казвам. Слънчев бряг. Венеция, да. Имам само да го извада. Бекъм, точно. Де да беше пренал морето, щеш да е добре, ама не. Това е Слънчев бряг. Да, близо е. До автогарата. Жоре, от тук направо с лодката. Татка има ли вода? Също, да, там до склада е. Това ли е също? До там е такова, няма къде да минеш. Събувай се, това е. Бос, задигай крачолите и това няма как да завъртиш от друга страна. Собственика на магазина от среща не може да мине. Няма откъде. Гледайте. Не е Бургас, Слънчев бряг, Слънчев бряг. Слънчака. Да, до Еконта. Сега чай да бъде там до бусовите, има ли преди някакси да те дават или не? Много е слабо, човек. Много слабо. Не мисля. Мисля, че не, ама внимавай. Да, от една страна е добре, язовира ще се напълни, ама на каква цена? Опела. Хора, едно и също място казвам, Слънчев бряг. Тук в този град не е имало, няма и да има отводнителни канали. Община Несебра не си върши работата. Ами лодки няма. Те са в морето за по-големи такова. Ама ще ги докараме и тех. Ето голфа. Volkswagen Golf. Яко. Сега извадиха 2 шарана.
Гледай голчето какво прави. Джа! Я даже ме страх да го мръдна. Това е леко, това ще се понесе, не мога да спра. Човек, това е леко, ще бъде майката. Това е, я го завратех и се понеси, добре, че имаше такова тъдъртна. Какво се понесе? Колата се понесе, тя беше спрена с нуцената насама. И се понесе. Да видиш колко бързо се кача. Това е страшно. Няма откъде да минеш. Събули са, бос, видиш джапанки. Нямаш друг избор, човек. И там всичко на пълно обойма. Няма откъде да минеш тук. Мега брат. Гледай мини тук какво прави. Върни се, събуди се джапанките и това е. Няма човек, аз не мога, аз го заебавам тук колата. И ако мръдна ще ме понесе, ще удара некъде. Виж ги не ебавам. Ти с 30 не мога минеш, пък камо ли с 50. И я пуснах лайф. Старшият Жорато гледа. Нашия, няма откъде да минеш. И там нататък са? Нататък до пожарната. До пожарната. Не до там къде е колата, до там е вода. Няма те. Мести магазина. Я да видим Слънчев бряг. Втора. Стига, питайте. Не е Бургас, хора, Слънчев бряг, Слънчев бряг. Дай, Булка, ти си. Да ти кажа често, към някой по-град, къде няма вода толкова. Спирам да говоря къде е. Казах в началото на видеото, в средата. До автогарата.
Хора, да, Слънчев бряг. Слънчака, Слънчев бряг. Заповядайте. Не е Дългопол, Слънчев бряг е. Еми, какво да ти кажа? Това е. Слънчев бряг. Айде, човека угасна вече. Намокри са дълкото и край. Абе, така и лятото не е добре. Слънчев бряг, казвам за 1000 път, Слънчев бряг.